Днешният ни гост е човек, който повече от 20 години изгражда цели светове. От киносценография и костюми, през фестивални пространства и визуални концепции, до преподаването на бъдещи професионалисти в българското кино. Днес ще говорим за киното отвъд камерата, за професията на сценографа и за това как атмосферата се създава така, че зрителите да повярват на историята. Аз съм Петю Горанов от Виртуалния музей на българското кино, а това тук е нашия подкаст, който е подкрепен от Национален фонд Култура. Тук ще срещнем вас, зрителите, с професионалистите, които стоят зад кадър и правят киното възможно. Тя е родена в Родопите. Преминала е през изобразителното изкуство, пространствения дизайн, сценографията и киното. Тя превръща творчеството в начин на живот. Работи по големи международни филмови продукции, фестивали, сценични пространства, графичен дизайн и дори строителство с естествени материали. Много ми е приятно да посрещна тук главен асистент доктор Мария Койчева. Добре дошла. Здравейте, благодаря много за поканата. Може ли на ти да си говорим? Разбира се. Благодаря. Като за начало ще те попитам как попадна в света на киното. Аз произхождам от подобно семейство, такова семейство, в който моят дядо от Родопите, Георги Кадиев, един от първите режисьори. Като дете още живеехме като деца в филмовия салон. Той е човек, който след междусъюзническите войни идва тук в София, учи в класа на професор Филип Филипов в тогавашния филмова академия, за която е създадена в самото начало. И неговата голяма мечта е била да се върне в Смолян и да построи там кино, което се е случило във времето, но най-интересната история е, че той се завръща с няколко филмови ленти. Все още няма физически кино, има все още само читалище, където се поставят театрални постановки, но той наема няколко кончета или мулета, така хората го описват много драматично, и започва да обикаля всички села в Родопите и да прожектира на открито филми върху чаршаф, буквално едно спретнато кино из всички Родопи. Това е била неговата мечта, хората да видят киното, и това са били хора, които са живяли като в време оно, с носиите, с животните, съвсем традиционни български села, които за първи път виждат фелини насред село Давидково, например. Много интересно. И това е история, която се говори все още между хората в района. Има хора, които, например, са си кръстили децата кино, заради това, че са били толкова впечатлени. Да, и аз мисля, че това е един бъдещ филм, който трябва да направим за моя дядо, който след това е построил над 60 кина в целия регион. Аз като дете присъствах на снимки, като например Време разделно. Това беше едно изключително събитие. Всичко, което се снимаше, и ние живеехме като деца в киното. Аз никога няма да забравя първия филм, който гледах. Той беше Страстен пушач и създаде също така нещо, което в момента не съществува. Аз мисля, че може да се завърне този формат. Така нареченото кино-видеоклуб, където хората могат да пиват питиенце, да пушат и да гледат кино. И да обсъждат след това. Да, аз на тези прожекции съм гледала за първи път Извънземното, Трилър, филми, които бяха забранени за такива дечица на 6 години. Да. Но каквото можеше да се гледа, се гледаше по много пъти. И това е моята, всъщност, любовта ми към киното от тогава. Но никога не съм си мислила, че с това ще се занимавам на по-късни години. Така дойде тази идея. Дядо ти бил доста интересна личност. Така е, един наистина. От първите хора, може би, които са проправили път на пътуващото кино. Така е, и това, да, има много интересни истории, свързани с това, така, които бихме могли да разкажем в един филмов проект, изобщо за неговата дейност, свързана с киното, с филмовите прегледи, които тръгваха. Смолян беше изключително така град, в който големи филмови прегледи се правиха. За първи път премиери на филми с огромен, много добре направен, озвучен киносалон. Изобщо мисля, че културният живот като цяло беше на ниво. За жалост, в момента киносалона е казино.
Това е реалността и действителността. Да, да. Голяма част от кината, които са били над 200, може би, преди години. Едно единствено е запазено в града и в целия регион от всички, които той е построил. Всички киносалони, които е построил. Само едно. Носи неговото име, да. Георги Кадиев. В читалището на град Смолян. Но, слава Богу, завърнаха се хора, които правят филмов фестивал. Той на времето имаше такъв филмов фестивал, там много известен. И сега така Христо Бакалски, един прекрасен режисьор и културен продуцент, филмов продуцент, се завърна с този формат в града, което много ме радва. Страхотно. А ти имала ли си някакви интереси с сценография, докато си била ученичка и тинейджърка? Аз по естествен път, рисувайки от съвсем малка, не съм имала съмнение, че ще се занимавам с изобразителни или други изкуства. И учих в художественото училище, което все още съществува. Има прекрасен екип и програма. И учих текстил там и моден дизайн, след което реших, че тук ще се занимавам с подобен вид изкуство, ще продължа, може би, академия, но в един момент възникна идеята за сценографията и започнах да се подготвям за надпис. Все още нямаше екранна сценография, имаше само театрална и куклена. Но срещнах, това е другото, второ, може би голямо събитие за мен, свързано с киното и изобщо моя път, който тръгна оттам. Константин Джидров, професор Константин Джидров, за жалост вече не е сред нас, но големият ни сценограф, който ни подготвяше по рисуване за кандидат студентските изпити и когато видя рисунките ми каза, ела в ателието, за да те подготвям за изпитите. Донесох рисунките си, отивайки в ателието, видях в неговите картини много подобен стил. И разбрах защо бях избрана сред 30 човека и още няколко момичета бяхме. И така, той ми предложи веднага съвсем скоро работа в филмова без ти да си виждала негови творби до този момент? Той беше нашия преподавател, който ни подготвяше за изпитите в надпис. Той е видял нещо от себе си в теб. Направи ни машини за 2 месеца, рисувахме като факири за нула време, правихме етюдите, които трябваше да изпълним на изпита, но срещата с него е това, което всъщност той бях студент, когато ми се обади, каза, идва веднага в Лесидрен, започваме снимки, няма художници, един спешен филм, това е първият ми филм, Патриархат, с режисьор Дочо Буджаков. И така, изведнъж от университета... От скамейката директно на терена. Да, неподготвена какво трябва да се случи. То с много тежък епохален филм, в който бях художник на терен и бяхме много малък екип. Прекрасен екип художници, но и голям екип с може би големите представители на българското актьорско майсторство. Актьори, огромен състав, сериал, който след време спечели награда, с прекрасен оператор Иван Варимезов, който, това беше за мен школата, която след това нито един друг филм не ме изплаши. Епохата, която трябваше да снимаме, беше от 18-19 година, 1918-19 до 86-7. Кой е филма? Патриархат. БНТ. Мисля, че може да се гледа в YouTube, може би. Ако има, ще сложим линкове в описанието на нашия разговор да погледнат. Това беше един невероятен филм, в който се случваха и невероятни неща, защото се оказа, че аз съм наследила един огромен, почти празен камион, без реквизит, който е сниман вече. Имало е малък снимачен период, в който художниците не се бяха справили. Трябваше да се продължи процеса. Беше така интересна история, но снимахме на изключителни места, правихме много възстановки исторически, на пространства, на реквизити. Този празен камион ли те изненада най-много по време на снимките? Да, истината беше, че през цялото време хората в целия регион, това е много важно да го подчертая, защото някакси бяхме като в комунизма, въпреки че това са едни години, 2005 година мисля, че излезна филма, преди това 2 години, може би преди това са снимките, но нямаше човек, който да не отвори вратите на дома си в селата, които снимахме и в Лесидрен конкретно,
който да не ми даде всички бурета, които поисках, всички гърнета, всички черги, рогоски. Изнасях по 30 мушката. И така се справихме с този филм. Беше изключително интересно и така за мен школа голяма. Така, срещата с всички тези хора за първи път, така не мога да изброя даже имената на актьорския състав. Те са просто огромна. Така, с приятелства до ден днешен. В професията успя да създадеш приятелство. Да, с приятелство до ден днешен от голяма част от колегите, които работихме там. Това ли е момента в твоя творчески път, който ти отваря вратата и ти влизаш с гръм и трясък в киното? Дори не съм си го представяла по този начин. Някак си се случи по много естествен път. Аз се почувствах добре. Нямаше нещо, което толкова да... Така, дори не съм си помислила, може би много години след това съм си мислила как така изведнъж попаднах в киното. Как се случи. Понеже знам, че вие сценографите имате доста интересни и интериорни решения чисто за вашия живот и помещенията, в които живеете, вашия дом. Какво е първото нещо, което ти промени така с замах вкъщи, дори да е било, когато си била в по-ранна възраст? Спомняш ли си? Моите родители, слава Богу, имат разбиране, защото още в смолянския ни дом пребоядисвах постоянно, лепях нови тапети, плочки, камъчета, всякакви експерименти в къщата. И така мисля, че това още преди филмово време се случваше в пространствата, ателиета, таванско помещение, където рисувах като дете и си така, все още има това пространство и продължава до ден днешен. Ние не можем да живеем в един стационарен дом с семейството ми. Мисля, че и сега продължаваме да променяме постоянно мястото, в което живеем. В момента се строи. Мисля, че все пак определихме къде ще бъде кухнята и спалнята, защото тези размествания са драстични. Но пространството продължава да живее. Наистина е така. Сценографите, поне аз и моят мъж, който е спътника в живота ми, и той, мисля, че сме такива хора. Заповядайте в село Долен, амфитеатър село Долен. Това е пространството, което е нашия дом и амфитеатър. Се задвижим. Движим. Реално такова място съществува, не просто сте го кръстили така. Това е пространство, което ние създадохме, построихме от заден двор на цял къща. Амфитеатър. Амфитеатър със сцена. Той малко е пространство, не си го представяйте като нещо много грандиозно, но може да събере така едно количество хора за един малък фестивал, за бутикови събития. Случват ли се такива събития? Правите ли? Правим, да. Това е проект друг, сценографски, творчески, културен, музикален проект, върху който работим вече аз 15 години с Веселин Мите, Веско, с моя спътник в живота и той малко повече от преди това. Но спонтанно възникна идеята за това пространство, което се опитвахме да засаждаме картофи и домати в едно дере над една река с прекрасен орех и череша, които интегрирахме в сцената. И така възникна спонтанно, защото при нас винаги са присъствали много артисти, хора, които са идвали спонтанно и тези събития са се случвали още преди да имаме тази сцена. Мисля, че спонтанните концерти, събирания, музикални формати, филмови и други. И по естествен път се случи да се Какво вижда един сценограф от една градинка до реката? Амфитеатър. Самото пространство беше амфитеатрално и някак си то просто сякаш винаги е било там. В един момент така се случи. По-скоро е чакало вас, защото може би преди това имало и други собственици, които са го виждали просто като градинка за картофи и домати. Та е една къща, която беше полуизоставена. Нали? Хората се строили за къща, но са живяли само овце в нея и ние всъщност започнахме много дълги реставрации, както и в целия резерват, който е архитектурен резерват с изключителна история, архитектура, всяка къща е уникална. Там е къща на капитан Петко Войвода, това е много филмово село също така, която е запазена съвсем автентично. Съвсем както е била по време на снимките.
Самите хора се е запазили като културен паметник и в интериора, защото, за съжаление, голяма част от архитектурните паметници са запазени само екстериорно, но интериора да. Има но все още има такива къщи и ние се стараем така да развиваме културна дейност, много архитекти, студенти, обучаваме хора на такова строителство с естествени материали, освен че Веско работи по много други къщи и реставрира в селото на други хора, които така са заинтересувани да запазят това наследство културно. Така, мисля, че има доста интересни неща, които се случват там. Да, звучи доста интересно. Чак ми се прииска да ти дойда на гости. Заповядайте. Всички са добре дошли. Това е едно пространство, което постоянно има текучество на хора, които спонтанно идват. Също така има и събития. Не сме много активни в социалните мрежи, но публикуваме събитията, които се случват в Фейсбук, в Инстаграм. Ще ни дадеш контактите на Фейсбук и Инстаграм, ние ще ги споделим. Но в момента сцената се реконструира. Реално 10 години, откакто построихме една сцена, вдъхновихме се от конструкция на Леонардо да Винчи за нашата сцена, но за съжаление времето над реката, влагата, независимо импрегнирането, има нужда от по-стабилна сцена, така че в момента сме отново в един строителен процес на каменна сцена. Това е новото предизвикателство. Да, една прекрасна така завръщане към традиционната зидария с така нов интересен проект. В момента е в създаване, в процес на... В процес. Ще те върна сега малко повече към киното. Искам да те попитам, имаш ли среща с някой колега или друг човек, която да е била повратна в твоя живот, която да те е променила най-много? Със сигурност срещата с професор Джидров, неговото семейство, синовете му, с които продължавам да работя в филмови продукции, Антон, Константин, Анастас Джидрови. Това е една много голяма филмова фамилия. Дъщеря Мария Джидрова, скриптер и режисьор, Ивана Джидрова също, кастинг агенти. Изобщо среща с това филмово семейство, Нина Кирова, невероятен скриптер, трябва да я поканите задължително. Това е човек, който има да разкаже изключително важни истории от работата си с големи филмови режисьори в българското кино, от която може да се научи много. Просто имаме хора, от които трябва сега все още да черпим и да вземаме, защото те са наистина основа и база в филмовото изкуство, каквото не може лесно да се... трябва да бъде оценено и да може да се вземе колкото може повече. И мисля, че срещата ми с Константин Джидров беше най-силната такава, защото имаме много филми заедно, много опит с различни продукции. В един момент той се отказа, дори зарязваше така, скарваше се с някой американски режисьор, защото нищо не разбира от пространство и ни оставяше да продължаваме сами с синовете му в филмовите продукции, но имаше много голям опит, който аз просто до ден днешен се очудвам как е било възможно. Толкова много да даде този човек и той е учител на много хора, не само на мен, изобщо той е човек кино. Той е голям оператор, не е само сценограф. Историите за него са много, с над 100 филма и като оператор, и като сценограф, и като режисьор. Ще го сложим в нашия списък с потенциални мисля, че това гости. е другия филм, за който два документални филма искам да направя, докато мога, но са големи проекти и просто така, може би във вашия ефир, някой продуцент ще застане зад такива два големи проекта, които си заслужават да бъдат създадени. Да, дядо ти и професор за Георги Кадиев и за Джидров. професор Джидров трябва да бъде направено нещо, защото това са емблематични фигури. Пожелавам ти да успееш да ги реализираш тези твои два документални мечтани филма. Проекта. Да. Мечтани проекта. И да ни поканиш после всички на амфитеатъра да ги прожектираш и да ги гледаме. Звучи. Жалко, че не се случват нещата понякога приживе, нали? Това е за което може би много хора съжаляват. Да, но винаги ще се намери, поне аз така вярвам, че тези хубави истории няма да останат неразказани. Да.
Може би още една среща покрай професор Джидров. Учих по-маничко режисура. Варненски свободен по едно време беше направил тук университет един клон, в който преподаваше професор Коробов режисура. И аз записах само заради срещата си с него. И професор Вера Найденова. Това също са хора, които много са ми дали изобщо за визията в киното. За това как не беше случайно този избор да уча една такава магистратура, не за да се занимавам с режисура, за да мога да бъда по-добър сценограф. Защото те са хора, които имаха визия за световно кино. Професор Коробов беше създавал много филми, работейки с натурщици, изобщо провокирайки много и по времето на социалистическото време с избора си, нестандартния си избор на филмови проекти, актьори. Знаете, че той е така, едва ли не е човека, който открива Невена Коканова и се налага тя да участва в тази огромна роля на Тютюн, в ролята си на Ирина. Изобщо имаше невероятна комуникация с тези хора по отношение на това какво е кино, как трябва да се мисли по различен начин. Той ни казваше, вие не сте само сценографи, само режисьори, само оператори. Киното е всеобхватен процес. Схващайте един телефон, една камера и снимайте. Ние на времето нямахме тези възможности. И това се случва сега. Социалните мрежи, начина по който хората заживяха по този начин и представяйки себе си по най-различен начин в пространството, представяйки живота си реално. Нали, това са вече едни други формати, които са прекрасни, но той ни говореше за това още тогава. Да. Беше визионер за това, че ще се случи. Знаеш ли кое ме впечатли от това, което ти каза, че си записала тази магистратура режисура не за да практикуваш след това режисьорска професия, а за да станеш по-добър сценограф. И при работата си с режисьор, това според мен би ти помогнало много, защото ще го видиш от другата гледна точка, от гледната точка на режисьора. И тук няма как да не те попитам, имала ли си понякога с някой режисьор да застанете в срещуположни позиции относно сценографията? Мисля, че винаги има позиции, в които художника вижда по друг начин нещата. Но тук беше и нещо, което професор Джидров се опитваше. Той беше много строг, изключително агресивен сценограф в подхода си. Той имаше визия, но той имаше начина, по който можеше да убеди режисьорите в това и винаги ми каже, ти си една мека Мария, абсолютно мека Мария. Защо не можеш да защитиш концепцията визуалната? Аз не мога това нещо да го променя, не мога да застана агресивно, защото се опитвам да разбера, това е екипен процес. Опитвам се да разбера визията на режисьора, оператора и да ги подкрепя и сценариста съответно, изобщо и монтажиста. За мен е много важно да подчертая, че монтажистите е важно да участват в самото създаване на филмовия продукт от самото начало, което малко присъства във филмовата работа. Тук леко се отклоних, но не мога да наложа категорично моята визия. Се опитвам да отговоря на представата и това е по-скоро моя подход. Да намерим точното решение, което да съответства на визията и на останалите хора от екипа. По този начин ли успяваш да изградиш доверие в режисьора? Не зная. Вече режисьорите трябва да говорят тук по този въпрос, но съм общо взето аз не съм работила и с много хора. С хората, които сме работили, продължаваме да работим заедно във времето. Може би така се случва много често. Хората създават един екип, с който добре са се сработили, се чувстват комфортно, с една дума се разбират, буквално мислят заедно, еднакво понякога и в повечето случаи. Какво правиш, когато все пак видиш, че не си съгласна с някое решение на режисьора за твоя сценографски проект? Опитвам се да представя нещата, които си представям, чрез проекти, чрез визия, чрез макет на костюм или на пространство, за да се види нещо, което е по-различно от това. Например, в последния ни филм с режисьор Атанас Христосков имаме много проекти заедно. Оператор Мартин Белкански ще излезне филма официално по кината септември-октомври
Axis of Life е чуждостранното име на филма, а българското Уста на живота в превод. Това е един невероятен проект. Така много години работихме върху него, върху създаването му, нестандартен филмов проект. И там имахме много проби за костюмите и цветовете им. Реално всичко е създадено за този филм. И реквизита, и костюмите, и пространствата. Всяко нещо е уникално, включително купичките на актьорите, от които се храниха, и лъжичките, т.е. обувките, с които ходеха. Във филма имаше абсолютно мечтата на всеки сценограф да се създаде всяко нещо. Но там имахме спор по отношение на цветовете, например. И благодарение на един изключителен художник, Михаела Пъдева, още един човек, който трябва да поканите, това е човекът, който е текстилец от голям ранг. Тя е в момента оглавява секцията на текстила в Съюза на българските художници, но е човек с над 50 години опит в филмовите продукции, който може да осъществи мечтата на всеки художник, сценограф и режисьор. И тя направи, може би, над 100 проби само за 4 цвята на костюми, които трябваше да имаме. За да стигнем до решението, кой точно цвят, кой нюанс, дали точно това синьо-зелено или... Докато всички се съгласим. Но аз имах действително различна концепция, но се съгласих, на финала се съгласих с идеята, която имаше и режисьора, оператора, с тяхната визия, и промених изцяло моята визия за цветовете. Като казваш, че това е един нестандартен филмов проект, какво по-конкретно имаш предвид или не можеш да издаваш още? Може би малко вкратце от самата история, на самата книга, Уста на живота, и на продуцента. Това е филм с собствено финансиране. Продуцент е Виктор Францес, един човек, който има мечтата да създаде този филм по книга. Съответно среща режисьора Танас Христосков, така възниква тази идея. И това е един филм, който е с дистопичен жанр. Най-трудното нещо беше, може би, сценографията и визуално нещата да бъдат различни, да не се асоциират с никаква култура, религия, време, което е абсолютно невъзможно, според мен, като концепция. Трудно звучи. Да, с много търсения на природни места и една духовна история, така нещо, което е малко по-различен жанр като формат, в който имаме така едно по-притчово пресъздаване на историите и на сценария, но не трябва повече да разказвам, за да бъде интересно. Вече звучи доста интригуващо. Да, това беше интересен проект и така снимахме на много интересни места. В Кападокия имахме снимки, в едни тези резервати архитектурни, които са с скалите, с старите скални църкви, християнски. Такъв интересен проект като пространство. Страхотно. Чакваме с нетърпение есента. Уста на живота, нали така? Уста на живота, да. Нашето дете проходи там. С дете на слинг го правих този филм. И прохождайки на терен. Така, мина през ръцете на целия екип. Като се има предвид, че ти си като дете с дядо ти сте пътували с пътуващото кино. Така растат филмовите деца от поколение на поколение. Твоето дете на слинг в Кападокия, докато създавате филм, след 30 години то ще разказва сигурно такива истории. Кога разбираш, че една сценография е готова в пълния вид? Има ли момент, в който пространството започва да говори, започва да живее собствен живот? И питам те за това, защото и аз имам срещи с сценографиите до последния момент. Дали ще бъде за театрално представление или на снимките, до последния момент са там и пипват нещо, някой детайл, който все не им харесва. Може би само те го забелязват това. Но има ли такъв момент, в който поставяш последната част и си казваш това е? Да, мисля, че всички сме така. Наистина до последно има нещо, което не е готово, нещо се приготвя, нещо може да бъде променено. В киното е много различно от театъра, защото все пак имаме първи дубъл и още възможности за други. Пак нямаш много физическо време, ако трябва нещо на момента да се създаде, но имаш възможност нещо да промениш. Защото в ръцете на актьорите на терен
просто оживяват нещата. В театъра е може би същото. Нямам опит с театрални постановки. За жалост, може би е нещо, което бих се радвала още да една имам. посока, в която може да се развиеш. Да, но виждам, че там е различно, защото вие имате много време за репетиции там. Изгражда се сценографията в момента, в който актьорите започват да репетират и целият екип започва репетиции, докато в филмовите проекти трябва предварително да си готов. И времето, в което на времето с 6 месеца са подготвили Козия рог, при нас тази подготовка не е възможна. Това е официална подготовка, която е заплатена за всички хора. При нас 2 години работим предварително без заплащане, опитвайки се да изградим всичко по-добре, но въпреки това, в момента, в който създаваме основните неща, са едни 2-3 седмици, например, което е изключително малко. В днешно време има нужда от повече време за подготовка, но то не се случва. И затова ние до последно продължаваме да правим декора, до последно се работи. Според мен и реквизита. Така трябва човек да има набор от допълнителни неща, аз поне се старая да имам не само едно нещо, което трябва да бъде предложено и то е написано, че трябва да участва в тази сцена, да можем да предложим варианти и алтернативи, да. Ако е възможно. Кой е най-странният предмет, който ти се е налагало да изработиш или да изнамериш за продукция? Те са доста тези. Тук имам списък. Давай. Но може би един много интересно нещо, което не споменах. Това е друг филм с режисьора Дочо Боджаков и оператор Иван Варимезов. Казва се "Черна легенда" и това е документален филм, който разказва за последните дни от живота на Васил Левски и се опитва да докаже, че Поп Кръстю не е предател на Васил Левски и защо какво се е случило в този момент. И ние трябваше отново да снимаме на места като Априлци, Леси Дрен. 1 месец подготовка, тук слава Богу. Режисьорите, с които съм работила, винаги са ми давали възможност дълго време да се подготвим за снимачния период, за което съм изключително благодарна и това е късмет голям. Всъщност не е късмет, а отношение към работата, мисля. И трябваше 1 месец се занимавах с това да издиря документите от Национална историческа библиотека за историческия отдел в библиотеката за всички снимкови материали, тескерета, документи, копия на требника, да науча почерците на Васил Левски, на Поп Кръстюните, все такива интересни неща. Изведнъж опряхме до един много важен кадър, в който виждаме как една ръка пуска пакет с писма в пощенска кутия. А сега ли тази пощенска кутия? И се започна едно издирване. Никъде не успяхме да намерим истински как е изглеждала пощенската кутия по това време. А имало такива. Има описание на това, че действително имало дилижанси, които са разнасяли пощата. Дали има известни истории за това как са били обирани тези дилижанси, тези пощенски вагончета. И цял месец удрене на камък. Няма тази пощенска кутия и джидрата ни каза, не може, тук трябва да е автентично, не може да си измисляш как ще изглежда тази пощенска кутия, трябва да я намерим. И аз имам едно блинкче, едно абсолютно прозрение за това, че може би на някоя много стара пощенска марка и би могло да бъде запазено някаква визия за тази пощенска кутия. И се втурвам в последния момент да търся хора от филателното дружество, които действително ми намериха една такава снимчица, сканирахме с високо качество и възстановихме тази пощенска кутия, която заснехме и подарихме почти всичко подарявам на Киноцентър Бояна. Не искам да пазя никакви реквизити и защо каквото стига до мен се подарява студия екран, каквото мога, не пазя собствени реквизитни складове и сценографски, така че тя би трябвало да е някъде там. Страхотна история това. Искам и за друго нещо да те питам. Има ли предмет, който си вложила страшно много внимание, работа, както за тази пощенска кутия, но този предмет е останал незабележим или изобщо не е стигнал до екрана? Разбира се, да. Аз мисля, че това е част от нашата професия и бях много впечатлена за първи път, когато създавахме цели декори,
които са големи в някои филмови продукции, които на нас ни отнело примерно 2 седмици голям екип да създаде един декор и той изобщо дори да не го снимаме, има и такива случаи. Така му ли за реквизити, които... тук работиш, правиш, знаеш, че е много трудоемко, имаш изключително голям обем от работата, но може да не се стигне и до този предмет. Не трябва да се отдава, аз не отдавам чак такова голямо значение на нещата, които преминават през мен. Не са фикция, по-скоро само са процес, на който се радвам и на който се опитвам да се получат добре нещата. Кой е най-мащабният или най-скъпия декор, така да кажем, който си е реализирала? За коя продукция, ако може също да кажеш? Тук, да, понеже много филми съм работила не като главен художник, може би има и такива продукции, в които така се влагали много средства, но така последния филм, може би, Уста на живота. Уста на живота. Да, върху който работихме, разполагахме така с най-голям бюджет и възможности да създадем всичко уникално за проекта. Смяташ ли, че всичкият този труд, който хвърляте вие сценографите, след това се забелязва от зрителите или по-скоро по-голямо внимание му отделят хора от нашата професия, колеги? Аз мисля, че ние имаме изобщо в световен мащаб една много интелигентна публика, с една много сериозно културно натрупване, и която е гледала и гледала и гледала. И това нещо прави впечатление. Определено. Мисля, че хората се вълнуват и от визията, и изобщо от цялостния продукт. Как изглежда. И имаме много взискателна аудитория. И изискванията са все по-високи, технологиите са все повече високи. Много неща може би ще заменят реалното създаване на сценография. Нали, виждаме, нали, темата за изкуствения интелект не е нещо, което ме притеснява. По-скоро обаче нови инструменти се появяват. След малко ще застъпим и тази тема. И от тази гледна точка мисля, че хората забелязват какво се случва. Може би не отдават значение какво коства за това нещо, нали, дали си стояла до 5 сутринта, за да го направиш, или какво стои като труд за това, но се оценява визията. Конкретно прави впечатление, според мен, не само на професионалистите. Конкретно за историята ти с пощенската кутия, която аз съм много впечатлен, наистина, пак ще върна натам, но едва ли някой си е представил, че вие един месец сте се чудили как ще изглежда тази пощенска кутия за един кадър, в който се пускат писмата вътре. Да. Което е адмирации имате от мен и не само, предполагам, от всеки, който чуе тази история. Въпрос на отношение, но можеше и да не открия тази снимка, така че имаше възможност и да направим нещо, което може би никой няма да забележи точно как изглежда. Тя е една просто дървена правъгълна кутия, на която пише поща с конкретен шрифт. Нищо повече от това, но въпреки всичко, ако искаме да бъдем автентични, е важно. Важно е. Да, зрителя все пак не трябва да бъде излъган. Опитваме се. За мен е важно и аз съм отказвала филмови продукции исторически, в които знам, че няма да мога да се справя добре, тъй като или няма време да се изработят точните, нали, копия на костюми, или просто така малко, дори, нали, не е на всяка цена да се работи, а просто да знам, че мога да свърша адекватно работата си. Специално за историческите филми, според мен е важно. Имаш ли други такива интересни истории, като тази, дето ти е хрумнало така в момента за пощенска марка? Откъде? Различно е и зависи колко, нали, с какъв екип работим. Ето сега един последен филм, в който половината от част от филма имах така възможността да работя за The Germans, една продукция на няколко телевизии германски, в които трябваше да възстановяваме истински реквизити от исторически музеи. Това е филмова продукция, която проследява историята на Германия от неолит до 14 век, 13-14 век. И разпокъсани неща правихме в този филм, но ние получихме толкова подробни указания от историците за всеки артефакт, че дори с режисьора сме коментирали дали 7,5 мм ще
неолитния чук, който ще изработим. Нали, до В такива такъв детайли детайл. сме стигали. Така че много са такива истории в историческите филми. Специално, според мен, и когато се държи на това да бъде наистина автентично и важно и точно спрямо историята, там са най-интересните неща сценографски, мисля, където има най-много работа. Може би тези, в които са абсолютно творческите и всичко си измисляме, но тук имаме достоверност. Да, източници. А как би, в този ред на мисли, как би обяснила твоята професия на човек, който изобщо не е стъпвал на снимачната площадка? Ами, това е една професия, която интегрира, мисля, всички изобразителни и приложни изкуства, както и технологии. Просто ти трябва да бъдеш абсолютно наясно с, нали, специално в занаята на нещата. Скулптор. Да, мисля, че няма така приложно изкуство, до което аз да не съм се докосвала и да не съм наясно с него, за да мога да го осъществя. Или поне да така малко да съм опитвала да правя неща, за да мога да съм наясно и с процесите в сценографията. Архитектура има доста, трябва да се разбира доста от конструкции. Също както се работи декора, когато се строи, се правят декорации, но трябва да се разбира и останалите професии. Трябва да се опознават много добре операторската техника, режисьорските похвати, драматургия, Реймън Кюно. Ето сега едно упражнение по стил, което ще ни разкаже историята по 3 различни начина, ще даде 3 различни визии в сценографията. Тоест думите и текста също са много важни. Как разчитаме един текст? Така че сценографията интегрира в себе си, според мен, познание от всички останали професии. Какво е първото нещо за теб като сценограф, когато получиш сценарий? Какво първо забелязваш? Ами, аз всичко си представям картинно, без да искам. Просто си представям дори конкретни цветове, много често локации, пространства. Изобщо виждам филма визуално, виждам текста визуално. Може би не точно като действие, като хроскоп, виждам персонажите, представям си какво има човека в джоба си, опитвам се да разбера всеки един персонаж, каква е неговата история извън филмовото пространство. Това за мен е много важно да си изградя. Също така визуално моя лична представа за самите персонажи в един сценарий, за да бъдат те достоверни. Дори всичко да е измислено и да не се базира на никаква документалистика, сценария, за мен тази достоверност е вярна, за да мога да изградя достоверни образи. Тогава ли започва да ти се ражда визуалния свят на конкретния проект, по който работиш? Още преди разговора с режисьора и преди да сте обсъждали? Да, мисля, че така се случват по-често нещата. Първо виждам сценария, го прочитам, обажда ми се режисьор и казва, знаеш, тук е един сценарий, я го прочети, и така тръгва всичко. И мисля, че това е много хубаво предварително също човек да изгради собствена представа, визуална, преди още творческите разговори. Изграждането на режисьорската книга, което е най-важното нещо, нали, за един филм, една режисьорска книга, която вече след това започваме. Всеки един детайл от сценария да А кое развиваме. е по-хубаво според теб, когато ти вече си представила нещо и като се срещнете с режисьора, тази твоя представа се препокрива с неговата, или когато имате различия и трябва да работите заедно, за да се напаснете и да изградите нещо ново заедно? Различията ги обичам. Обичам предизвикателства, защото нямам точна фикция, непременно, че трябва да се случи по този начин. И когато има някакво предизвикателство, различно от моето виждане, за мен е интересно, защото правя нещо, което не е заучено, не е вече проиграно, а е новото интересното нещо. И това го има във всеки проект. И затова филмовото изкуство е толкова интересно. Колкото и да имаш опит, винаги има нещо ново и интересно, с което да решиш като задача и като креативност и като идея да има ново решение. Може ли сега подробно да ни разкажеш как протича един процес от първата среща твоя с сценария до като видим готовия продукт на екрана?
Какви са стъпките? Стъпките са, основното е, наистина първо е срещата с текста, като аз обръщам внимание доста на анотацията и синопсиса. И когато имаме един, не само сценарий, който имаме, така, публиката трябва да знае, че един литературен текст не е филмов сценарий. Али? Адаптирането на една литература към филмов сценарий е нещо различно. И във филмовия сценарий ние се ориентираме по доста различни неща, не само. Има диалози, има така, друга описателна част от текста, но не като да четеш роман. Ти си го представяш функционално, представяш си го дори като филмово време, аз си го представям. И изчитането на цялата документация може да имаме тритмент, някакъв по-малък синопсис, в който е разказана вкратце историята без диалог. Хубаво е да имаме една концепция на оператора, операторска гледна точка и визия за нещата, режисьорска. Също така, много често режисьорите, с които съм работила, те представят тази своя концепция, но аз първо изчитам сценария. И започва едно мислене върху локациите. Първото и основно нещо е да се срещнем, да започнем изграждането на режисьорската книга, която включва разчитането на този текст във всички възможни професии и гледните им точки. С каква техника ще се снима, с каква концепция за камера и визия, какви биха били евентуалните ни локации. Започва се едно търсене на локациите и на местата, ако те не са зададени предварително, защото понякога имаме конкретика зададена. И самото място за сценографията е много важно. Всяко едно пространство, на което се случват нещата, е основополагащо. Правят се задължително огледи на всичките пространства. Първо отиваме с режисьора и оператора заедно, за да видим само ние тримата това пространство, ако може и монтажиста да дойде. Добре, защото там има също различни неща. Зависи какъв е филма. Сега има предстоящ такъв проект на режисьор Таня Чернева, в която ми се иска и монтажиста да се включи, защото има специфични неща, свързани с монтажа. Ето, например, ще ви разкажа как Константин Джидров ме караше, без да имам никаква подготовка, да се ориентирам в една локация, в едно пространство. Ходим на огледи за даден филм, прибираме се в ателието да мислим и да рисуваме и той ми казва: направи ми планировка и скица на пространството, което току-що видя, без да имаме снимка. И аз трябва да запомня всичко. Горе-долу квадратурата, къде са прозорците, вратите, цветовете, ориентацията, леглата, всяко нещо. Да имам визуалната памет и да съм го... Абсолютно аз така възприемам пространството. Аз ходя и си чертая една картинка. Виждам план, виждам цветове, стени и запаметявам визуално пространството. Така ме научи той. Толкова много неща, все още не сте почели да изграждате. Да, и тепърва се започва физически. Всичко останало, гледат си снимките, правим си една, тази режисьорска книга. Тя включва всичко. Документа, който е свързан с локациите, снимките на местата, цветовете. Започваме проекти за костюмите. В голяма част от филмите съм си художник и на костюмите, и на пространството. Започваме да мислим за това какво ще се престрои, ако имаме декор, или как ще се изгради декора. Започва правенето на проектите, подробните, кастинга. Задължително се срещам с актьорите, пробвам всяко едно нещо с тях. Отивам и ги намирам където са, зад кулиси, снимайки предавания. Измъчвам ги да им правя костюмни проби, цветове и всичко останало. Цветовете, цветова палитра, среща с целият допълнителен екип, събирането на екипа, дали ще имаме нужда от конструкторски екип, който да багри, както в случая имаме реални дрехи, костюмите с ушиването, реквизита. Започва се едно търсене на съществуваща реквизита, ако имаме такива нужди. Закупуваме много неща, изработване, планира се процеса на изработването и колко време за подготовка ще ни е нужно, за да реализираме всичко за филма, от чашката до всичко останало, и продължава до снимачния период. Едно препускане, денонощни така работа. Всеки филм за сценографа е свързан с едно 4 часа сън, може би. Ако успеем. Ако успееш да заспиш. Да, и затова всички спят на декора, когато може. Има спящи сценографи, деца и други хора. Спящи зад кулисите и зад камерата. За някоя абсурдна ситуация, която звучи даже нереално,
че може да се случи? Имаш ли такава? Според мен много неща може би ще прозвучат на хората така нереално. Като какво ли не, като например да ми се наложи да управлявам парен локомотив на връщане за следващия дубъл, а човека, който хвърля въглищата, е отишъл да вземе останалите неща и ми е оставил управлението на един влак, например. Това в Патриархат се случи и тогава бях абсолютно в стрес от тази цялата ситуация. И за хеликоптер да се прибираш с хеликоптер от снимки, защото е реквизитния хеликоптер. Или колко много други такива невероятни приключенски ситуации има в нашата работа. Действително има такива. Има някои, които са свързани с опасни неща. Например, в последния ни филм "В уста на живота" създадохме един истински въжен мост над един водопад, доста високо място, с действително опасност от пропадане. Такава беше и сцената във филма. Това трябваше да се случи, но актьорите трябва да внимават къде стъпват, защото без обезопасяване, така щяхме да... имаше подготвени стъпала, които действително актьора трябваше да бъде, разбира се, вързан с съответната осигуровка, която след това на постпродукция да бъде заличена, но той реши, че трябва да пробва моста и директно стъпи на мястото, което действително щеше да се получи драматична ситуация, но слава Богу не се случи, имаше реакция от страна на всички и на самия актьор. Алек Алексиев да внимава. Много луда глава. Трябва да се внимава, защото наистина понякога се случва това, че не знаеш какви неща стоят в този декор, подготвени са разни малки, дребни неща и затова всички са подготвени, че на декора не се пипа почти нищо, Добре, ти казваш, че твоята професия изисква да знаеш, да разбираш от много професии. Конкретно сега ми е интересно за този въжен мост, за изграждането му. Имала ли си външна помощ от, да кажем, човек, който строи мостове или прави? Задължително, да. Това беше екип от хора, които се занимават с планинарство, с осигуряване, с изключително големи обекти, които създават въжени градини. 3 алпинисти, с които създадохме за 3 дни този мост. Беше изключително тежка работа и много бърза, много кратко време имаше за създаването и всички от екипа се притесняваха дали ще успеем наистина във времето да го направим, защото си беше трудоемка работа. Но се случи, мисля, добре се получиха нещата. Много туристи минаваха на това място и си мислеха, че е реална атракция. Трябваше да ги опазваме. Денонощно имаше охрана, защото действително хората си мислеха, че това е реално нещо създадено като атракцион на съответното място. Предполагам, след това сте го развалили след снимки. Разрушихме го много. Общината се чудеше дали да не го запази, но все пак място е изключително опасно и няма как да има обезопасяване. Да. Трябва да бъде наистина атракцион, в който някой да го обслужва постоянно. Да има как ска, оператор, да има който да... много такива неща сме създавали, които искат хората да си останат на съответното място и на нас също, защото ни е жал да ги разрушаваме, но... Какво друго такова сте създали? Сами къщи, декори, възстановяване. Там, където пък възстановяваме неща, е добре. Чисто архитектурно могат да останат, както в архитектурните резервати, нещо, което е възстановено автентично, си остава на мястото и така се радваме, когато може да се случи подобно нещо. Да оставим нещо след себе си, не само да рушим, защото хората не обичат кинаджиите много в дома си. Но слава Богу, не сме имали драматични ситуации да нарушим пространството на хората, така че да не го възстановим адекватно, това е важно. Искам да те питам и за коя ти е нещо, което си спомняш, най-успешната импровизация, която си правила под огромно напрежение. Например, вече е снимачен ден и режисьора иска промяна и ти трябва да реагираш бързо. Това са толкова много ситуации, че аз просто кое да изброя. В момента трябва да създадем нова корица на книга, тя се рисува на момента, отпечатва се нещо на момента, създаване на реални реквизити за този дадения момент, в който нямаме тази книга. Например, на Ницше.
Тъй рече Заратустра, да речем. на секундата и на мига, в който, нали, този сецесионов шрифт с злато трябва да бъде изрисуван мигновено и ти съответно трябва веднага да извадиш нещо, да опаковаш книгата, извинявам се. И други, много са ситуациите, в които трябва веднага нещо да се направи, то да е ново и ти трябва да си подготвен. Затова един сценографски куфър не е достатъчен. Това са бусове и камиони, в които ти трябва да разполагаш с боичките, с глината, с въженцата, с канапчетата, телчетата, за да можеш да реагираш и да създадеш адекватно на момента нещо, което го няма. На момента да се вържат пердета, на момента да се извадят черги из звукарите. Много ми се радва да винаги имам нещо, с което да покрием кънтящия пот или изобщо да реагираш на всякакви ситуации, които не са предвидени. Но това идва също и с опита. Куфър за бързо реагиране. Да, идва с опита, с това да можеш да превърнеш един предмет в нещо друго, което също така не е създадено с тази функция. Нали, една купа наобратно, изобщо да, куфър, да натрупаш нещо, да създадеш декор от предмети, които ги няма и да ги покриеш с текстил. Текстил е изключително важно нещо, което ни помага много да скрием разни неща и да не става ясно как сме създали пространството за 2 минути. Сме обособили друг декор и друг ъгъл. Случва се постоянно в сценографската работа. Според теб, коя е най-голямата сила на българското кино, която ние не забелязваме? Българското кино се развива много и аз мисля, че така започват много да се променят нещата. Изключителна сила на българското кино е документалната посока. Мисля, че най-силното съвременно българско кино е това създадено на базата на документални истински истории, защото те са много автентични. Документалното кино е нещо, което не обръщаме много внимание. Радвам се, защото виждам, че хората ходят, гледат българско кино, радват се, гледат сериалите, обичат, радва се на всеки следващ сериал, коментират, говори се, независимо дали се обсъждат проблемите. Има много негативни коментари за отделни страни от филмовите ни продукции. Нашето кино се развива в положителна посока. Има вече, виждаме го и постоянно с добрите новини, които се случват, но документалистиката е нещо, което не се забелязва достатъчно. Според мен, ние имаме много сериозна школа и традиция в документалното кино, но и младите хора, които идват с нов поглед. Мисля, че това също е така. Визирам студентите, визирам работата им, това, с което се занимават. Те смесват и жанрове, миксват, така съвсем смело подхождат към процеса. Се измерват се със световните формати, което е хубаво. При нас липсват средствата, с които разполага западното кино до голяма степен. Но най-хубавото нещо, с което ние сме свикнали и ние го разбираме, когато работим с чуждите продукции, че ние сме свикнали да правим от нищо нещо. Да. И сме толкова много... така, един човек може да извърши много функции и да свърши работа за 10 други. Да. Чужденците се впечатляват от това. Да, хора от екипа, което е невероятно, защото сме свикнали да работим в трудни условия. И наскоро разговаряхме така. Един млад човек, който поема по пътя на изкуството, ми каза: знаете ли, аз в момента си мисля, че за да създам нещо голямо, не съм поставен в достатъчно трудни условия. Което, съдейки за това как са се създавали и много интересни и големи неща, оставящи в историята, той смята, че те са създавани, когато човек е имал трудности в създаването им и пречки и имал предизвикателства в създаването. Може би е прав. Като каза млад човек, който навлиза сега в професията, предполагам, говориш за някои от твоите студенти. Още по-млад. Още по-млад. На път да стане студент. На какво се опитваш да ги научиш? Отвъд техническите части и теорията, която им преподаваш. Аз мисля, че срещата ни с студентите е взаимно даване на знания, обмен на информация, среща на светове, на вселени, на хора, които имат визия, идеи, изкуство. Това е едно от най-любимите ми занимания, нещо, което е на сърцето ми много отдавна, откакто съвсем случайно станах преподавател, поканвайки ме след дипломен проект в Нов български университет. Изобщо не съм си мислила, че ще се занимавам с преподавателска работа.
но е нещо, което мигновенно почувствах като своето нещо, само заради това, че аз не го възприемам като... Аз не се виждам много като ролята на обучаващия. Задължително има много теория, много занаят, много функция, в която дизайна графичния, предимно преподавам в графичен дизайн. Програмата, въпреки че сме в кинодепартамента, това е функционална професия. Тя не е толкова изкуство. Има елементите на изкуството, но също така тя трябва да извършва някаква конкретна функция и да работи. И от тази гледна точка, това са много неща, с които трябва с студентите да преминем като процес, но през цялото време е взаимно. Взаимното обучение. Още повече, това са области, които се развиват. И аз мисля, че практиката студентите да идват да преподават, те да стават част от преподавателската работа е заложено и в програмата на нашия университет, на Българския университет, и така, за мен е много важно. Така да се взаимно да се случват нещата. По какво си личи, че още в първи курс, по какво разбираш ти, че някой студент ще продължи след това да се занимава с професията, още да речем 10 години или повече? Много са различни индивидуални нещата, защото виждам колко много хора, които от самото начало дават посока, която имат заявена за талант в дадено изкуство, усещане за нещо, във времето се развиват по различен начин, и такива, които от самото начало имат много трудности и са много по-назад от останалите си колеги, но които започват да работят много съзнателно, тенденциозно за това да развият уменията си, стават по-добри от тези, които в началото са били най-талантливите. И това е според мен основното нещо, защото дадеността е едно, но всичко друго е свързано с работа и в посоката, в която човек иска да се развива. Сега ще преминем на темата, за която преди малко говорихме, за изкуствения интелект. Всъщност само я споменахме. Да, сериозно. Това е нещо, от което не може да избягаме, защото то навлиза в нашия живот като буря и няма как да се скрием от него. В този ред на мисли искам да те питам, според теб изкуственият интелект ще промени ли много работата на сценографите през следващите години? Визирайки България, не чак толкова. Не за друго, защото просто по-класически форми и подходи имаме все още. Все пак изкуственият интелект, с който се създават големи продукти и нещо, което е сериозен културен продукт, изисква много средства. Не е само инструмента изкуствения интелект. Със сигурност, както и с виртуалната реалност, с всички технологии, компютрите, когато се появиха, се говореше за това, че ще има едни само зелени екрани и само по този начин ще се случват сценографските и филмовите процеси. Но реално мисля, че това ще е инструмент, който ще помага, но не мисля, че ще замени изцяло професията. Да. Така си мисля, не за друго, защото просто ще се създават изключително много неща, но автентичността в предметния свят е много трудно да го заменим изцяло. Според мен с виртуалния. А би ли работила по проект, по филм, който е режисиран от изкуствен интелект? Интересна провокация. Аз мисля, че той е инструмент в ръцете на хората, който е обучаван до голяма степен. И не съм убедена, че той може изцяло да стигне до там, да има последователен процес, който е система. От първомисъл, като ако след това няма провокация от страна на човешка намеса как да продължи един процес, да има изцяло изграждане на продукт, режисьорски, например. Това е най-основната професия в филмовата работа, е човека, който преминава през всичко в един филмов проект, така че изцяло да замести режисьор, не мисля, че ще има идеи, ще се създадат много неща, но цялостен продукт от начало на край, воденето на този процес,
без провокация от човешка страна, мисля, че не може да се случи, но би ми било интересно Да. всичко. Аз нямам, притеснения по отношение на използването на изкуствения интелект, може би проблемите с ресурсите, нали, природните, до каква степен, и защо кой човек работи с това. Но всички, имахме много дискусии, семинари последните 3 години и на университетско ниво, и на международно ниво, от различна гледна точка, за това наистина как би се намесил в различните творчески процеси. Но това би бил един добър инструмент в ръцете на хората и от нас зависи какви права ще му бъдат дадени. За напред, доколко ще му се позволи да се развива сам. При графичния дизайн не изземва ли вече много от функциите на артистите? Изземва функциите до голяма степен, но не може да бъде истински креативен. По-скоро технически. По-скоро технологично. Съкръщава технологично времето. Да, технологично. Но въпреки това, всичко, което излиза в производството, все още не може да бъде изцяло заменено. Цялата ни система от машини, пространствено производство, файловете, които се създават, може би в един момент ще замести софтуерите. Нали, не знам дали всъщност, доколко изкуственият интелект е нещо, което се обучава и развива на невронно ниво, и доколко е стационарен софтуер. Тук хората имат объркване в тази посока. Доколко може нещата да се развиват по различен начин. И така, мисля, че ще видим. Всички живеем в този експеримент. Но това, което е важното, че той се развива чрез нашето обучаване, е всъщност основното ключе и въпросче. Е единствената юзда, която имаме за момента. Да не я изпуснем. Да, надяваме се всички, според мен, заживеем реално в матрицата. Определено да има някакъв контрол на това. Ако можеш да оставиш само едно изречение на бъдещите кинотворци, какво би било то? Да обичат киното. Защото оттам идва всичко, независимо какво. Любовта към правенето на кино е нещо, което ще движи процеса, независимо какво се случва. Това е необходимост житейска за хората, които са избрали дадена професия. Това е начин на живот, без който ние не можем. Любовта е голяма движеща сила. Креативността, ние сме създадени, ние сме творящи същества в всички посоки. Независимо дали е наука или изкуство или каква е посоката. Ние създаваме и няма как да спрем да го правим, иначе няма да сме щастливи. Към края на нашия разговор сме вече и от биографията ти искам да те попитам какво означава строителство с естествени материали? Мисля, че в съвременен план, така както се практикува изобщо не само възстановяването, автентичното на къщите, свързано с това да създадеш традиционна дървена колона, да измажеш с глинени мазилки къщата, да създадеш каменна зидария с различни похвати. В нашето село е изключително важно нареждането на тикления покрив, каменния тиклен покрив, който е изключително ценно за България, изобщо като съществуване, но все още много малко резервати са останали и се поддържа този занаят. И работата с строителство с естествени материали в съвременен план е възможността да се използват всички тези материали, които изброих, и към тях да бъдат добавени някои нови, които стабилизират чисто технически процесите. Не можем абсолютно да направим нещата както на времето са били правени, защото дори все още в реставрацията съществуват въпросите как е създадена дадена рецепта. Не сме много сигурни дори начина, по който са били забъркани някои бои, така че иконата все още да има този ярък червен цвят. Ние не знаем много често как са били отсичани дърветата, точно по кое време, с какви сокове. И в село Долен са живяли една каста строители, които са имали собствен език. Това са дори били малко нещо като тайно общество. Маштругански език, това са и маштруганци, много интересна. А той съществува ли още този език? Някои хора знаят, да. Те са говорили помежду си, но тези неща не са били на 100% предавани, не са били записани на книга. И точно за това ние имаме до някъде пропукване на знанието. И в момента в съвременното строителство с естествени материали се опитваме да
можем да използваме по този начин материалите, но и да ги реиновираме с нови техники. Благодаря ти, че беше наш гост. За мен беше огромно удоволствие. Научих страшно много неща. Това с пощенската кутия завинаги ще остане в съзнанието ми. История, която аз също, ако ми позволиш, бих разказвал. Разбира се. За мен беше много ценна тази наша среща. Надявам се и за нашите зрители. Ако ви е харесал епизода от нашия подкаст, харесайте с палец, споделете ни и се абонирайте за канала ни. До скоро! Благодаря за поканата. Много и желая успех на подкаста. Надявам се да има публика, да има хора, които да се запалват по филмовото изкуство. Защото виждам колко така са притеснени младите хора. Това е според мен обращение към тях. Да не се притесняват да избират творчески професии. Ще има реализация според мен, когато нещо е истински усетено вътрешно, защото в момента това е, дали хората искат прагматично да избират професиите в живота си, но виждам просто, че не трябва да имат притеснение в тази посока. Благодаря ти още веднъж.